Сега, значи, ползваме тук от този джокер да видим дали тая боя, дето тук е чисто. Минаваме с разредителя на боята. Побелява. Значи, разредителя разряжда материала, от който е направен копето. За да може след това, тук имаме копе, което е боядисано с за да че тази боя няма да се отлюспи. Правим няколко теста с мачкане, с тиксо, нали, да не се отлепи. Защото ако няма адхезия към копето, се получава така, без удар и се отлюспа боята и става много грозно. За да може след това да се получи този резултат и да няма неприятни изпълнения от рода на това. А ето относно боята, как трябва да е фана. И целта е да боята да стои при това нещо. Май, ето резултата. За да не пада боята. Пак ще пробваме с тиксо. Предполагате, че това се равнява на един удар. Това е. Значи, разделителя, който разрежда боята, трябва да е точно за материала, който е за копето, а не спречи от магазин. Те си ги боядисваме нашите копета, ето го резултата с разделителя. Това е. Може и да стане с копешки спрей, стига да разделителя, който е в този спрей, да влиза в реакция с копето. Това е.